значи да си крал не е забавление. Истината е, че е доста забавно. Посвещаваш рицари, кръщаваш кораби. Обаче всичко ще е наред, ако удреш леко в бутилка. Бутилка ли? Всеки идиот ще кръсти хората с бутилка. Четвър, че май не е чак толкова лесно. О, наистина ще бъде супер! Купони, принцеси, каляски, принцеси! Абе, ще ще береш в истински бокс. Отлични готвачки ще очакват твоите поръчки. За щастие, ще имаш и градски опитвачи. Така ли? За какво са те? Те опитват храната преди края, за да са сигурни, че не е отровена. Отровена? Или солена? Не се притеснявай. През цялото време до теб има бодигард. Бодигарди? Герои. Готови да пожертват живота си, без да се замислят. Бодигарди са къпне. Така ли? И цялото кралство очаква от теб на бъздие и съвети. Само гледай да не обръзват глад. Или чума. О, чума ме гози. Таши. Дойници ли? Ей, ти си едно смешно котенце. Защо си недосен? Нали не искаме Арти да се откаже, а? Арти? Oh!